अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين हज़रत मसीह मऊद अलैहिस्सलाम एक जगह फरमाते हैं कि सहाबा की जमात इतने ही न समझो जो पहले गुजर चुके, बल्कि एक और ग्रोह भी है जिसका अल्लाह ताला ने कुरान शरीफ में जिक्र किया है, वो भी सहाबा ही में दाखिल है जो अहमद के दुरूद Hazrat Masih Maud al-Islam obeštanje Mesija jedno mesto je pisale, че на последователите на джамата не мислете, които преди са заминали. Още една група има, които Аллах Таала е описали в Корана Карим. Те също са последователи, които са като образ на Ахмад, Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва алейхи васалам. Едното име е Ахмад и неговия образ Хазрат Масih Мауд алейхиссалам е. Значи образ на Мухаммад саллаллаху алейхи ва Хазрат Масih Мауд алейхиссалам. И в Корана Карим в сура Джума има този стих, че на последователите джамаат само да не мислете, че те са минали. Даже това е джамаат на обещания Месия. Джамаат също ще бъдат последователи. Значи тези хора, които са гледали Хазрат Масih Мауд алейхиссалам, са правили бейт, са били с него, са живели с него и след това след това са напреднали в своя вяра. Аллах Таала е казал, че те също е група от последователи, група на последователите. Още обещание Месия е казал, че за този стих тълкуватели са мислили, разбрали са, вярвали са, че това минхум дума, който е в този стих, това те са вярвали, че това е група на последователите. Те точно приличат на последователите на Хазрат Мухаммад саллаллаху. Значи тези хора, които на Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям, които са живели с Хазрат Масih Мауд алейхиссалам, наистина има едно ниво, едно дередже има пред Аллах Таала. И от тях всеки един е за нас пример. Техни добри дела, техните начин на живота и техната силна вяра наистина е пример за нас. Това е добър късмет на нас, че Хазрат Масih Мауд алейхиссалам, обещания Месия,
тези, които последователи са, техния живот е пристигнало и до нас. И тези последователи на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам, чрез техния живот също е пристигнало случките на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам, че как той е бил с тях, как са живели. Живота на последователи често аз ви обяснявам. Днес също няколко случки ще ви представям. Тези последователи на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам, как Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е възпитавали на тях, заради това възпитание, което Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е дале на тях, той е Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е получили това възпитание от своя господар Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям. Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е така е обърнал живота на своето последователи, че всеки един имаше различно величие. Може той е бил беден, може той е бил богат, може е неграмотен, може има образование. Всички тези последователи са били много променени от предишния живот. Ако упование към Аллах Таала е, това е в това упование има едно величие. Ако служене на религия, това е без алчност и без интерес. Ако има връзка с Коран Карим, това има дълбочина в Коран Карим. Един обич, един интерес има към Коран Карим и след това Аллах Таала, самия Аллах Таала е учил на тях Коран Карим и в техните сърца, в техните мозък Аллах Таала е дал знанието и величието на Коран Карим, който личи, че как има пряка връзка с Аллах Таала на тези последователи и след това други също дела са в живота, как Аллах Таала във всеко едно състояние, как личи, че Аллах Таала е близо с тях, Аллах Таала обича на тях, Аллах Таала подкрепа на тях и помага. И в тези случки, както събранието на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам със своите последователи, на тех как учите, как трябва да решите своите проблеми и как различни притеснения или проблеми да дадат отговор. И Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е възпитавали на такъв начин на тях, че как когато в проповед какъв доказателство, кое място, какъв доказателство трябва. Те след 14 века истинска слуга на Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям, те са живели с обещания Месия, както преди съм казал, че от тези случки аз, както често ви представям, така също днес ще ви разказвам. Хазрат Молви Суфи Ата Мухаммад Сахиб, последовател на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам разияллаху таала анху, Аллах да бъде доволен от него, той е казал, че в вестник съм чел, че Хазрат Масих Мауд алейхиссалам ще идва в Джехлем град. Аз не получих разрешение заради работа, че аз няма да отивам на Джехлум, но аз бях много притеснен и казвам, че утре е неделя и Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е дошъл в Джехлум. Аз на вас никой не ви казале, но времето е било много малко и 3 километра далече е било гара и пътя е било като планини и много труден път е било и в тъмното не можеше да движа, но пак той имаше една тръпка към Хазрат Масих Мауд алейхиссалам, обичта имаше и той казва, уповавах на Аллах Таала и съм тръгнал. И случайно една светлина вървише с мен заедно. Може би някой друг човек вървише, но слава на Аллах Таала, в това труден път съм като тичайки съм минавал. И това съм, че все едно това, което светлина е било, това е упование към Аллах Таала, защото той искаше да срещне с обещания Месия. Самия Аллах Таала е подготвил някаква светлина пред него.
И той тичайки минавале от този труден път. Той казале, когато съм пристигнал на гара, тогава влак е бил точно готово. Аз съм купувал билет и съм пристигнал с Хазур, съм срещнал с Хазрат Масих Мауд алейхи салам. Един Ахмеди е бил там. Той казале, тогава е приятно, ако ти ще пееш поета. И той казале, аз съм писал една поезия за Хазрат Масих Мауд алейхи салам, съм изпратил с моя бейт. И той казале, че ти ще пееш тази поема. И тогава той каза, че ако Хазрат Масих Мауд алейхи салам ще разреши тогава, и той казале, че аз веднага съм станал и с много приятен начин съм пел песен, поема. И всички са харесали. И той някой е казал, че ние искаме тази поема, но аз казах, че аз наизуст съм казал. След поема Хазур ми е казал една дуа, и тази дуа е точно тази дуа, който Хазур ми е писал отговор, когато съм изпратил писмо за бейт. Тогава аз съм казал, Хазур, кажи ми една молитва, който да правам. Често Хазрат Масих Мауд алейхи салам една дуа, една вазифа е казале. И когато аз съм питал, тогава съм учудил, че Хазрат Масих Мауд алейхи салам паметта е колко силно, че преди същото е казале и сега пак същото е казале. И това молитва е тази е била, вазифа е било тази, и с който е писале в писмото, и пак пред мене е казале, и той казале, че щом питаш от мене, няма никаква друга молитва. Най-голяма, най-силна молитва е Друд шериф. Много да четеш сурат Фатиха, много да рецитираш Астагфируллах, много пъти да рецитираш и редовно да рецитираш Коран Карим. Това е най-голямата, най-силната, най-съвършената молитва. Много хора пишат писмо на мен. Аз често на тех така обяснявам, че това е най-силната молитва. И още едно място, Хазрат Масих Мауд алейхи салам на някой е писале, че ла хаула ва ла кувата илля биллахи алиюл азим. Да също да рецитирате, това често трябва да четете тази молитва, ла хаула ва ла кувата илля биллахи алиюл азим. Това е тази молитва, който доближава с Аллах Таала този човек. Аллах Таала на него дава своя обич, който рецитира. Още един случай има. Халифа Нурудин Сахеб, който той това да не мисли някой, че първия халиф, Хазрат Халифатул Масих Нурудин име се казва, но един друг последовател същото име има. И той е казал, че един път аз от Джаму съм с пеша съм отишъл на Гуджрат, Кашмир. Чрез Гуджрат съм отишъл на Кашмир и по пътя в една джунгла аз съм правил молитва, намаз, и аз съм правил молитва много с дълбочина и с много интерес. И след това Аллах Таала така ми е дале прехрана, че никога не ми е липсвало нищо. И въпреки, че нямаше никаква постоянна бизнес, хиляди рупи имах при мен. Това е след бейт на Хазрат Масих Мауд алейхи салам. И Аллах Таала е правил голяма промяна в мен, че Аллах Таала ми е учил, че аз да правя молитва. И кога и да съм правил молитва, Аллах Таала показале чудеса чрез моите молитви. И аз съм молил, че Аллах никога да не търся от някой, и винаги Аллах Таала, слава на Аллах Таала, никога не ми е липсвало нищо и никога не съм търсил от никой. След това Мия Шарафат Ахмад Сахеб, рази Аллах Таала анху, на своя баща обяснява, описва, че Молви Сахеб имаше голямо упование към Аллах Таала. Той е казале, че ние от какво имаме нужда, винаги Аллах Таала сам грижи за нашия нужда. Това е очудвано упование. Ние нямаме нужда да търсиме от някой или да казваме на някога. Той е казале, че 1918 година аз съм бил работник и 25 рупи е дале за казале за заплата. Тези дни
тогава жито е било много скъпо и хан Сахеб, Мунши Фарсанд Ахмед Сахеб, който е биле глава на бюджета на Бетул Мал, моя баща е биле под него работник. Един път той е казале, Фарзанда ли хан Сахеб е казале на Молви Джалалудин Сахеб, че вие получавате заплата, за това вие много труд полагате. И моя баща е казала, че това не харесах. Аз казвам, че аз кога съм търсил от вас заплата, аз съм дал моя живот заради религия. От религия сама джамаат ми, ако дава това пари, аз не съм търсил никога. Аз не заради това работа, че някаква малка заплата. Аз никога няма да вземам повече тези пари, които сама джамаат ми плаща. И хан Сахеб Назар Бетул Мал е биле и той казале, че работа така ли ще вършиш, както с цяла интерес, няма да получиш заплата, но как преди трудиш, така и също. Тогава Молви Джалалудин Сахеб баща ми е казале, че още повече ще работя без заплата, аз с цялото изпълнение ще работя, повече се ще труда и с цялото изпълнение ще работя. И няма да вземам никакви пари от джамаат, защото няма изпълнение, няма връзка с заплата, защото моя работа е да служа на религия. И след това, когато той е казале тези думи, и той е казале, че аз съм тръгнал за проповед и пътувах пеша, защото тогава нямаше превози и обикновено всички проповедници, които са били, те са пътували пеша и по пътя той е каквото получавах малко пари от джамаата, изпълнявах нуждите, но сега е много трудно време, житото е много скъпо, сега как ще прекараме и тези различни мисли мислих тогава. Вижте, че Аллах Таала как когато тези мисли мислиле, тогава Аллах Таала как е биле грижиле за него. И той казале, че баща ми е казале, че аз съм вървил в тези мисли, че изведнъж една като грамотевици има, така съм чул, че моето сърце много силно оплаши. И какъв е гръм, това е какво е било, че един много силен глас има, че толкова време твоя заплата ли грижише за теб? Дали ти си пораснал със своя заплата ли? Че толкова време ти само си на толкова години си пораснал на това заплата. Той е казале, че това като грамотевици така е силен глас е биле, че моето сяло е изтръпнало и аз съм сялата скромността, съм казал, аз не нуждая от заплата, това е пред тебе, не се служава нещо. И още повече моето проблеми са били улеснени и повече от преди имаше прехрана и работа и улеснение. Молви Сахеб е казале, че хан Сахеб, моето стар приятел е бил и това само от майтаб той е говорил тези думи. След това това е станало от ширк, да се чупи този ширк от заплатата, свързана с заплатата. Хазрат Молви Джалалудин Сахеб живота той обяснява, неговия син казале, който преди съм казал, че той е казале, че в съня е гледале, че Хазрат Молви Сахеб играе комар. Тогава Молви Джалалудин Сахеб е писале това сън на Хазрат Масих Мауд алейхи салам. Хазрат Масих Мауд алейхи салам е казале Молви Сахеб. Молви Сахеб означава ходжа. Молви Сахеб да играе комар. Той да, но той играе комар с Аллах Таала. Това е също един вид комар, че както един човек комар играе и всичко се залага пред човек, така също Молви Сахеб всичко е залагале пред Аллах Таала. Или по пътя на Аллах Таала всичко се залага
И такъв начин това също е един вид комар, играйне на комар с Аллах Таала, като един бизнес с Аллах Таала, който Хазрат Молви Сахиб е правил, защото един светски човек всичко залага заради комар да печели нещо, но Молви Сахиб харчи всичките пари или всичките неща само заради това, че неговия отвъдния живот да бъде красив. Хазрат Молви Сахиб без брой случки има, че как Аллах Таала всеко една нужда е изпълнили на Молви Сахиб без брой. Аллах Таала е дали на него. Така също е нивото, който в джамаат той е получил. Това всеки един много добре знае. Хазрат Суфи Гулам Мухаммад Сахиб е казали, че 1912 година аз от Панджаб университет съм завършил магистър и тогава съм попитал Хазрат Халифа Аввал, първия халиф, че аз да уча ли Коран или да завърша докторант. И той е казал, че защо ще върши докторант, помни, учи Коран Крим. Тогава е 6 месец. Аз съм учил на изуст Коран Крим. Тогава аз съм писал на Хазур и Хазур е правил сежде от благодарност. Това е изпълнението на последователите, че как са обичали Коран Крим, че в света той оставиле докторант и после училе на изуст Коран Крим 6 месеца и после продължавали да учи докторант. Това е още една случка има. Сайед Ахтаруддин Сахиб рази Аллах Таала анху, Аллах да бъде доволен от него. Той е писал, че ज़िक्र हबीब कम नहीं वस्ले हबीब से। че човек सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इंसान के जिक्र की तड़प न रखता हो और आपकी याद से लज्जत न उठाता हो, लेकिन खौफ मुझे ये होता रहा कि इस आजिज़ का हाफ़िज़ा कमज़ोर और हुज़ूर अलैहिस्सलाम की पाक सोबत करे मुद्दत गुज़र गई, यानी 1902 के आखिर. Той е казал, че Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е точно образ на Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям. Но страхувах това, че моето памета е много слаба и на Хазрат 1902 година до 1903 година само съм бил една година с Хазрат Масих Мауд алейхиссалам и аз съм бил само 24 години и моя войчо Молви Мухаммад Ахмад Сахиб той е бил от Катък гост. Ние от двама няколко месеца са дошли за нас храна от ориз, готвени ориз, защото ние само ориз ядехме. При нас е официална храна или всеки дневна храна е ориз. Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е казали на Мухайюддин Сахиб, че е много добър начин да грижи за тях, че за вас, той казваше, че Хазрат Масих Мауд алейхиссалам ми е казали, че за вас много трябва да грижа. И това е било Ахтаруддин Сахиб също е писали, че аз съм бил когато студент, тогава Хазрат Халифатул Масих Аввал, първия халиф рази Аллах Таала анху, когато даваше дърс, значи лекции, тогава аз съм бил там, тогава първия халиф много обичаше на мен и Хазрат моя баща и моя майка, Раббир хамхума кама раббаяни сагира, значи Аллах да бъде милостив към тях. Когато те са върнали, искаха да връщат вкъщи, тогава Хазур е казал, че ако искате да идвате при мен, тогава аз ще ви изпрата разходи за пътя. Тогава аз съм писал, когато аз съм писал на първия халиф, че аз вече ще връщам вкъщи, тогава, защото много разходи има, затова трудно е, че аз да връщам пак в Кадиян. И Хазрат Халифатул Масих Аввал е казал в първия халиф, когато имаше намерение, пиши ми, аз ще ти изпрата разходи.
когато аз вече трябваше да тръгвам вкъщи, тогава малка джамия, Масджид Мубарак, на средата имаше намаз. Той Хазрат Халифатул Масих Аввал, първия халифа от изход идвале и слагале на ръцето върху моето тяло и казале, че Ахтаруддин, ти си учил Коран Карим от различни учители и тогава той казале, че от различни учители ти си учил Коран Карим. И той ми казале, че уповавай на Аллах Тала сам ще ти учи Коран Карим. Значи Коран Карим, първото условие това има, че Коран, когато четете, рецитирате, тогава трябва да разберете, че какво четете. Трябва да знаете, защото той също на младите години училе от много други учители също Коран Карим. И после Аллах Тала на Божен човек, Аллах Тала сам учи Коран Карим, сам на него обяснява, че тълкуванието какво има и машалла тези последователи имаше много голямо знание от Коран Карим. Хазрат Мустаким Сахеб казале, че 1906 година той правиле бейт и 1906 година той срещнале с Хазрат Масих Мауд алейхи салам. Той казале, един ден Хазрат Масих Мауд алейхи салам след магриб намаз седнале. Случайно тогава в джамия нямаше светлина, лампа нямаше и около него имаше други хора също и аз също. Някой човек дале въпрос, че Хазур, ходжите казват, ходжите, които не са Ахмеди, че Хазрат Масих алейхи салам, Исус Христос, Хазрат Иса алейхи салам създале птиците и птиците са летнали и Хазрат Масих Мауд алейхи салам казале, че Аллах Тала е създател и Исус Христос е създател. Само едно изречение той казале, че аз не знаех, че кой е дале въпрос, за кой човек е и той повече не е говориле. Хазрат Масих Мауд алейхи салам пак е говориле, че нашите ходжи толкова малки изречения в голяма дискусия трябва да използват, че двама създатели да бъдат и Аллах и Исус Христос. Защото той казале, че Хазрат Масих Мауд алейхи салам е казале, че Аллах Тала е създател, защото създател е само един. И Исус Христос да бъде създател, ти си мусулманин и пак прави ширк, че някой друг също може да създаде птиците или животните. Тези малки изречения са достатъчно, защото дълги дискусии, думите се въртат и после той е писале. Хайрдин Сахеб е писале, че аз съм върнал пак обратно в моя селото. Аз много интерес имах, че да уча Коран Карим. Един път в съня гледам, че Хазрат Масих Мауд алейхи салам е казале, че ти идвай в Кадиян, аз ще ти уча Коран Карим. И този сън, когато съм гледал, тогава Хазрат Масих Мауд алейхи салам е починале тогава. И Хазрат Масих Мауд алейхи салам после гледали един още сън, че аз съм приселвал на този място, където сега има махалла Насрабад. И аз съм отишъл, където сега е вече махалла Насрабад. И в това място аз свалям моя багаж и питам, че това място как се казва. И тогава от небето слушам един звук от един образ, че това е било като образ на топка. От топката излиза звук, че този място се казва джунгла на Ибрахим, където ти си сваляш своя багаж. Значи Аллах Тала ми е казале на обещания Месия името Ибрахим. И тогава аз не знаех, че това е Хазрат Масих Мауд алейхи салам е казале, че аз не знаех, че Хазрат Масих Мауд алейхи салам поезия е била, че някога съм Адам, някога съм Ибрахим, някога съм Ной, някога съм Яков. И после, когато съм след сън, аз съм разбрал, че това е поезията на Хазрат Масих Мауд алейхи салам.
И така също Хазрат Масия Мауд алейхиссалам видения, които са били, Аллах Таала подкрепа на тези видения и Аллах Таала показва на хората тези видения чрез сънища. Още той пише, че аз не казвам от гордостта или от лъжа. Истина е, че аз съм бил много грешен човек. Аз съм бил... Това не е от мен, това е от светлината. Защото Хазрат Масия Мауд алейхиссалам е казал, че аз съм светлина. Тази светлина, който разпространена е в цял свет, да, който ще има връзка с светлина, той наистина ще бъде около него ще бъде светлина, защото светлина се получава чрез своето сила или чрез своя интерес. Молви Сахиб е казали, че аз не знаех, че видение какво означава илхам, какво означава кашф, какво означава истинския сън. Сега вече, или видение, сега вече разбирам чрез Хазрат Масия Мауд алейхиссалам, че който е изпратен от Аллах Таала, не само ние разбрахме видението, ние разбрахме словото, ние разбрахме от истински сънища какво е, истинския роя какво е. Даже вече ние сме гледали, че как избъдват върху нас тези неща. Това е промена, който Хазрат Масия Мауд алейхиссалам е създали в своите последователи. За Хазрат Халифатул Масия Аввал, първия халиф, е писало, че някой е попитали от нас, че Молви Сахиб е бил много набожен човек. Защо си правил бейт на обещания Месията и си бил много известен и набожен? Тогава Хазрат Халифатул Масия Аввал, първия халиф, е дали отговор, че много ползи съм получил, но една файда ще ви казвам, че преди аз в сън срещах на Хазрат Масия Мухаммад саллаллаху, но сега вече буден срещам с Мухаммад саллаллаху. И това е промяна, обещания Месия ми е дале. И тогава той е казал, че сега истински начини ние може да описваме тези неща. Например, аз съм седнал в джамия Мубарак и зохър време е било и аз съм получил видение в джамията, че този джамат хора са праведни хора и са напъствени от Аллах Таала. Значи ние гледаме, че това малки хора, които вие гледате, техния завършък е много добър и те вършат много добри дела и техните молитви има действие. После аз съм правил един път дуа, че о Аллах Таала, какво да правим, че да получа близостта на Твоя, тогава вижте какви мечти има на хората, че те искат близостта на Аллах Таала да получат. И как са трудили. И е молили, че Аллах Таала, какво да правим, че ти да бъдеш близо до мен или любим на моя. Тогава Аллах Таала е дали отговор, че две начини има, че да получиш обеща, или дай чанда, или да проповядваш. Тези две начини ще получиш близостта. И това отговор Аллах Таала е дали, това две неща аз харесвам. Тогава съм казал, че Аллах, те има дискусия с Аллах Таала, като разговор с Аллах Таала, че Аллах Таала, аз съм неграмотен, как да проповядвам. Аллах Таала е дал отговор и казале, че Коран Карим съм учил аз на теб. Аллах е казале, че аз си учи Коран Карим. Когато Свишния Аллах ми е казале, тогава в този стих е било пред мен. Тогава аз съм разбрал, че Аллах Таала че когато ръката на Аллах Таала е било над Мухаммад саллаллаху, когато Хазрат Мухаммад саллаллаху в битка на Бадър е хвърлил една шепа песък и то песък е станало буря. Аллах Таала е казал, че това песък е било в ръцето на Хазрат Мухаммад саллаллаху, но ръката била е на Аллах Таала, защото когато съм бил в мое село, тогава Хазрат Масия Мауд алейхиссалам ми е идвали в сън и той е казал, че ти идвай в Кадиян, аз ще ти уча Коран Карим. И в видение Аллах Таала ми е казал, че аз съм ти учил. Това е обещавал Хазрат Масия Мауд алейхиссалам, но отговор Аллах Таала дава, че аз съм ти учил Коран Карим. Значи аз гледам, че чрез своето възможности слава на Аллах Таала
който може да учи Куран Крим, аз може да му уча Куран Крим, час и 30 минути аз вече преподавам Куран Крим с превод. И когато Аллах Тала ми е казале, че аз съм ти учил Куран Крим, тогава Аллах ми е казале, че ти не си учил от Ади, от Самуд народ случки, че това означава, че тези хора, които отказват от пророците, от техните думи, какво случва с тях, тогава Аллах Тала ми е казале, че много масло трябва да ядеш. Тогава аз съм казала, Аллах Тала, какво означава това, че да ям много масло? Аллах Тала третия ден ми е дале отговор, че масло, да ядеш масло, това означава, че много молитви да правиш. И в коя дом има много молитви, този дом е прекрасен дом. И тогава същото съм слушал този звук, че с когото Аллах Тала не говори, той е като мъртъв дом. Значи, ако искаме ние радост от Аллах Тала, тогава много молитви трябва да правиме. Нема някой човек може да казва, че това всичко е измислица. Аз на Хазрат Масия Мауд алейхи салам изречението ще повторя, че аз съм този вода, извор, който съм дошъл от небето съм дошъл извор и който ще утоли жаждата на хората. Хазрат Наби Бакш Сахеб и Хафаз Карим Бакш Сахеб, който е от той е писале. Той е срещнал с Хазрат Масия Мауд алейхи салам преди Хазрат Масия Мауд алейхи салам да претендира, че аз съм обещания Месия. Мукаррам Абдуррахман Сахеб, който е проповедник на Африка, който е бил синът на Хафаз Сахеб, той е писал, че в него за Хазрат Масия Мауд алейхи салам имаше като море за обич. И когато някой говорише за Хазрат Масия Мауд алейхи салам, той даваше отговор, че аз не помня, моя памета е много слаба, да не случи нещо грешно да свързвам с Хазрат Масия Мауд алейхи салам. Той е бил като секретар и 17-18 години той обикаляше. Много когато горещина има, тогава той е казале, че в тези месеци, когато има много горещо, той е обикаляле и излизале навън и тогава човек от топлото се изморява, но той задължително ставаше за тахаджат намаз, въпреки че той изморяваше и казваше на децата. И когато имаше Рамазан месец, въпреки че много топло, той редовно постия държеше и в зимата той редовно тахаджат намаз правеше и с високо рецитираше Куран Крим и с негови деца заедно с него правиха тахаджат намаз, но той слава на Аллах е бил хафиз, значи наизуст се знаеле Куран и много добър начин подготвяше за тахаджат намаз и това е задължението на родителите. Куран Крим на нас ни е училе самия нашия баща и когато въпреки че е бил много заед в своя работа, тогава той е през вечер училе на нас молитва. Тези от нас трима, най-голямия, който е от нас е бил Разияллаху таала анху, е училе от Кадиян. 1907 година е починале. От малки братия наши, 12-13 години е бил и Хафаз Нур Ахмад Сахеб и Хафаз Хамад Али Сахеб. Когато Хазрат Масия Мауд алейхи салам е писале Барахин Ахмедия, първи път сме срещнали тогава с Хазрат Масия Мауд алейхи салам и после често сме срещнали и ние много бързо искахме да праваме бейт, защото Хафаз Сахеб, който е бил баща Мукаррам Абдуррахман Сахеб, баща на Мукаррам Абдуррахман Сахеб, той искаше преди да претендира Хазрат Масия Мауд алейхи салам, искаше преди той да прави бейт, но първи път, когато е дошъл при Хазрат Масия Мауд алейхи салам, после е писале, че аз съм учил, баща ми е казале, че в Кадиян ще учише, образованието ми било от Кадиян.
когато той е близо до смъртта е било, той е показале с цялата скромността и търпение. Когато голямия брат ни е починале 1960 година, тогава сестрите ни имаше дата решена, че те ще правиме сватба на тях. Тогава една сестра, сватбарите са дошли и тогава моя голямия брат е починале от рак от черен дроб. Тогава сестрата е писала телеграм, че те казали са, че от момче страна, че ние искаме малко напред да правиме дата за сватба, но баща ни е казале, че това смъртта е решението на Аллах Таала. Аллах Таала е дал, Аллах Таала е взеле, вие да идвате и вземете нашия дъщеря. Значи след третия ден на сватба, 2 дъщери той е правиле сватба. Това е било едно много трудно изпитание пред него. И той е казал, че първия халиф и втория халиф време никой проблем не е дошло на него, никога не е колебаеле, никога не е мислиле нещо за бед. Той е на първия халиф бед е правиле втория. Той е казал, че 2 пъти съм дошъл в проповед за африканските държави, защото той е бил мураби в африканските държави. Първи път 8 години съм бил постоянно и сега пак 7 години съм минали. Много голяма трудности съм посрещнал като светски начин. Това той винаги ми е казале, баща ми е съветвале, че никога да не казвам от нетърпение от себе си, докато Хазур да не ти казва да върнеш, въпреки че в Африка много трудности има. Няма да казваш на сам никакви изисквания да нямаш, докато халифа Вак да не ти казва, че върни обратно. Той докато е работиле, редовно е дале чанда и много е помагале на бедните, много е грижиле за гостите. Той е правиле весият, значи завещание. Няколко земя или имот е бил, за който той е правиле завещание. Неговия правнук, за който последовател аз говоря, Азиз Умер Ахмед, 28 май в джамия в Лахор е починале, бил мъченик. За него също са били 2 малки деца. Аллах Таала да сам да грижи за тях и на всичките мъченици, които са били много млади. Аллах Таала на техните жени и на техните деца постоянно трябва да молиме, че Аллах Таала за техните Аллах Таала да грижи сам за тях и Аллах Таала да дава на тях търпение. И Аллах Таала на тези жени, които са вдовици, Аллах Таала да дава добър партньор на тях. И Хазрат Мухаммад Якуб Сахеб, Хазрат Мия Сирадждин Сахеб, той е правиле 1919 година, бед е правиле и другия е правиле 1904 година, бед е правил. Хазрат Масих Мауд алейхиссалам, той е казале, че Хазрат Масих Мауд алейхиссалам толкова обичаше на деца, че близо до себе си даваше място за деца. Аз играех в скутата на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам. Ние от детски години сме разбрали, че Хазрат Масих Мауд алейхиссалам повече от родители ни обичале. Хазрат Масих Мауд алейхиссалам, когато е пътувале на Лахор, тогава Хазрат Масих Мауд алейхиссалам в нас идваше и ние гордеехме, затова радвахме. Хазрат Масих Мауд алейхиссалам, когато връщаше, тогава моето семейство, голямите хора, които са били, Мия Сирадждин Сахеб и Мирадждин Сахеб и моя чичо и моя по-голям брат на баща ми, другия чичо, те са чакали пред нашия къща. Имаше улица, Бхати дърваза, имаше много хора. Когато Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е дошъл,
тогава той е от стълбите влезнали в нашия дом, тогава лошите хора са хвърлили камъни към него. Тогава баща ми и чичо ми са говорили, че какво трябва да правиме, да спираме тези лоши хора да не бият с камъни. Тогава той е казал, че това малко дете да дигнеш. Тогава този слуга е било болен. Тогава те са защитили и тогава тези хора, които са били, Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е казали, остави на тях и те са отишли. И той е писал, че един път аз съм бил с баща ми, Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е дошъл. Едно място е било мастило и химикал. Моя баща е попитал, че кажи ми името на дете, и той ми е казал името на детето, на бебето. И кога Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е бил 13, тогава аз съм бил много малък и Хазрат Халифатул Масих Аввал, първия халифа, разиаллаху таала анху, е дигнал на мене също в ръцете и той често рецитираше Коран Карим и учише на деца. Затова тогава Хазрат Халифа Аввал, когато дигаше на някой дете в ръцете, той винаги рецитираше Коран Карим. Когато някой човек отиваше в Джамия Мубарак и срещнаше с Хазрат Масих Мауд алейхиссалам, тогава Хазрат Масих Мауд алейхиссалам даде някаква въпроси. Тогава гостите идваха в Джамия Мубарак. Кадиян е било много малко село и никой не знаеше, че видението така ще избъднат на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам. Моя баща е бил от стари служници на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам и често Хазрат Масих Мауд алейхиссалам говорише, че победа ще бъде с джамаат, който ще бъде свързана с втория халиф. И баща ми толкова вярваше и уповаваше на тези неща, че и той казале, че после ние сами сме гледали, че как са избъднали на времето на втория халиф тези неща. Значи те са последователи, които са правили бейт на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам и са правили промена в себе си и на тяхна връзка е било с Аллах Таала толкова силна и напреднали са в своя вяра, че никой не можеше да съмнява в тях. Обичта към Аллах Таала е толкова е било силно, че това е точно така, както последователи на Хазрат Мухаммад салам са обичали на Аллах Таала и изпълнявали са законите, защото Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е казал, щом Аллах Таала е садил тази семка и щом Аллах Таала е подкрепиле и щом Аллах Таала е дале видение и това е джамаат на сахаба. И това е точно това време, което на Хазрат Мухаммад салам време, защото в Коран е писало, че тези хора ще приличат на предишните хора и тези хора, които вярват, те да хвърлят от дрехите на лъжа от себе си и да уповават на Аллах Таала и да молят, както аз съм казал, че последователи са изпълнили мечта на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам. Аллах Таала да ни дава възможност, че ние също да бъдем така, както те са били, че в себе си да праваме добра, чиста промена и това промяна да бъде постоянна промяна. Иншаллах Таала, от утре 12 часа ще бъде нова година. Аллах Таала този нова година повече от преди да дава беркет на джамаат Ахмедия. Враговете на джамаат Ахмедия, Аллах Таала да спира техните ръце за техните лоши дела, които са мислили. Аллах Таала да дава на тях възможност, че те да познават истината, да разберат истината и да приемат истината. Аллах Таала на всеки Ахмеди лично и като джамаат без брой блага да обсипва. След намаз джума аз ще правам едно намазе джаназе, който господин Джамалудин Сахеб, Садар Анджуман Ахмедия, глава на Анджуман Ахмедия, 15 декември в Кадиян е бил роден. Той е роден Ахмеди е бил и
27 декември 2011 година, 73 години той е починале. Инна лилахи ва инна илайхи раджиун. Слава на Аллах Тала, той е биле муси, значи завещание е правиле. 55 години Аллах Тала е дале възможност, че той е служиле на джамаат. Различни времена той е работиле в различни офиси на джамаат и той е работиле в офис на завещание и също той е биле секретар и като редактор 2003 година той е биле и до смъртта той е служиле на тази вестник. Април 2 жуни той също е служиле един друг пост. Имаше той е мълчалив, скромен и много добър човек е бил. С своите работници много любезен е бил. С всеки един той е с уважение и с своето семейство е биле много добър и уважавале и обичале на своето семейство. Слава на Аллах Тала, много храбър човек е биле. Постоянен е биле в намаз, в молитвите, в постия, редовно е биле в тахаджуд намаз и с хилафът имаше силен обич, към хилафът имаше силен обич. Слава на Аллах Тала, в своя работа с много интерес работише, никога не е показале слабост. Винаги е грижиле повечето джамаат работа, отколкото на своето лична работа и с цялата честност той е работиле. Тези, които са били негови офицери, с тях е биле много скромен и изпълнявали винаги. Аллах Тала да дава много добро място на него в рая. Аллах Тала да даде сила на неговото семейство и Аллах Тала да дава възможност на семейството, че те да продължават неговите добри дела. Амин. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.